Топли слънчеви лъчи, деликатен аромат, любовта на мама. Здравето на бебето ми е на първо място. 3 стъпки, за да го защитя от самото начало. Мекота. От глава до пети. Твърдост. Отвътре навън. Ултрадълбока хидратация. Специална грижа от самото начало. Първото решение за грижа за кожата на моето бебе. Атоми Сера Бебе.